Здравейте, казваме на митрополит Григорий. Митрополит Григорий, благодарим за това, че бяхте част именно от тази страхотна инициатива и откликнахте отново с вашата енергия да допринесете с голяма стойност именно към нейното разрастване. Какво е нещо, което ви направи най-силно впечатление в днешния ден в село Галиче? Първо да поздравя всички с светлия празник Рождество Христово. Все още сме под неговото благодатно осенение и имахме възможността днес да отслужим и Светата Божествена литургия в селото, след това да присъстваме на тази инициатива и впечатление, което така може би ми прави най-много, това е многото млади хора, така може би най-голям процент са младите хора, които бяха и в храма на Светата Богослужба и след това на този благотворителен концерт, което е похвално и радостно, че младите хора се обръщат към църквата, че са в църквата и че милеят за църквата. Именно в тази връзка, съответно, какво може да е вашето обращение именно към тези млади хора, които забелязахте, и също така вие забелязвате ли повишаване на техния дух и възвръщането им именно в така по-будно състояние? Да, относно духа, вижда се, че има буден дух, тъй като самото тяхно присъствие и в храма на богослужението и на последващия концерт, това, че те са тук и че и участват, и съучастват в организацията, това говори наистина за буден дух. И моето така обращение към всички, млади, стари, независимо, е това да усилваме своята вяра в Бога, да разпалваме вярата, да търсиме първо Бога и всичко останало ще ни се предаде, защото в днешно време това трябва, може би, да се повтаря и потретва, да търсиме първо Бога, да се погрижиме първо за душата, която е безсмъртната, а не за материалното. Бог знае от какво имаме нужда и ще ни даде всичко, стига ние да се обърнем към Него, да търсим Неговата помощ, да търсиме първо Царството Божие. Добре, а кое е за вас най-ключовото за подбуждането именно към добрите дела сред младите? Най-важното това е работата с младите. Тук е ролята и на духовниците да проповядват Словото Божие, да получават, да наставляват и да дават своя личен пример за това как да живеем по Бога, как да спазваме Божия закон, Божиите заповеди, първата от които е да обичаме Бога и ближния като себе си. И имайки наистина това желание от страна на всички да спазват Божиите заповеди, то всичко останало ще си дойде на мястото. Всички ще бъдат и по-добри, ще бъдат и по-вярващи, ще бъдат наистина Христови последователи. Добре, и сега връщам в третия въпрос думата впечатление. Именно тя е насочена към православния храм Света Троица в село Галиче. Днеска се изнесе една страхотна литургия и с ваше участие. Какво ви е впечатлението именно от храма и от неговото състояние и кое според вас е най-важното за неговото подобряване? Значи първо трябва да кажем, че впечатление прави това, че той е един наистина величествен храм, който е строен в свое време с много любов и желание от жителите на селото. Говориме като сграда, като архитектура. Вътре също
нали, от една страна виждаме нещо много добре направено в свое време и от друга страна виждаме нуждата от това да бъде ремонтиран, така че наистина да добие това благолепие и този блясък, който със сигурност е имал храма след своето построяване и освещаване. Виждаме нали, рушащите се стенописи, виждаме така повредите от течове, които са били през времето, така че нали, това е което трябва да се обърне внимание. Храма да бъде нали, реновиран, да бъде ремонтиран, колкото е възможно това, защото знаем, всяка една сграда и най-малката изисква своята поддръжка, своя ремонт и в свое време нали, се влошават нали, нейните така елементи, така че и този храм с нали, своите години на използване неминуемо е също така нали, влошен от природни бедствия, от употребата, знаем от отоплението през годините, от всичко друго, така че винаги е нужно ремонтиране и обновяване. И след като всеки се грижи за своя дом, за всяка къща да бъде ремонтирана, да бъде пребоядисана, да бъде преизмазана, да бъде подновен покрив и така нататък, колко повече за дома Господен, нали, който наистина трябва да бъде благолепен, трябва да бъде благоукрасен, подобаващо, защото по този начин показваме и своето отношение към Бога, като се грижиме за дома Господен. Добре, и последно, все пак сме вече в края на 2024 година. Какво може да пожелаете на всички българи в следващата година? Ние винаги живееме с вяра в Бога и надежда, че Бог няма да ни остави и съответно ще продължи да ни подкрепя, да ни закриля и подпомага и през следващата година. И през тези дни нашето молитвено благопожелание е именно това, Божието благословение и милост да бъде върху всички нас през следващата година, да ни дарува Бог преизобилно своята велика благодат, да ни дарува здраве, да ни дарува сили, да ни дарува бодрост, да ни дарува крепка вяра в Него, с която вяра ние да вървиме и през следващата година по пътя, който води към Царството Божие. Добре, благодаря ви и наистина благодарим за това, че удостоихте с присъствието си и на днешния ден и село Галиче. Благодариме, пожелаваме здраве най-вече и благодат.